Благодарим на Бога, че с Неговата помощ отново сме в Неговия дом, за да размишляваме за най-великата истина, а именно нашето вечно спасение. Не просто как да преживеем тия 10, 20, 30, 50 години, а как да се приготвим за вечността и то така да се приготвим, че всеки ден да бъдем готови за нея. Това е целта на нашето събиране. Всички останали темички, които може да се избираме и да си мислим, които нямат никаква стойност за нашата всекидневна готовност, ние трябва да ги отбягваме, независимо от това, че не са греховни. Но най-голямата греховност е да заблудиш човека, да си прави нещо на земята сладко хубаво, така духовно в кавички, и той никога да не знае кога е готов. А кое е знанието? Как може да знаем дали сме готови? Има само един отговор, който апостол Павел задава. Въпрос, който задава, и ако ние си отговорим правилно, и ако отговаряме правилно, ще можем да следим нашето духовно развитие. И този въпрос е: не познавате ли дали Христос живее във вас? Така че нашата готовност не е в това колко пари сме раздали, колко добри дела сме направили, какво правим всеки ден, за да по някакъв начин да бъдем добри хора, а дали Исус живее вместо нас, в нас. Някой може ли да си спомни какво говорихме в неделя? Каква беше темата, на която ние говорихме? Ние говорихме за най-великото призвание, най-великото име, с което Бог ни нарича. Независимо от това, че ние много пъти забравяме за тази истина. Ние говорихме, че единственото име, с изключение на Авраам, единственото име, което Бог даде на всички негови служители, на всички негови деца, на всички, е името слуга. В старите преводи е роб. Това означава, че ние, съгласно Словото Божие, имаме привилегията да служим на един вечен Бог, който ни чака, за да ни облече в своята мъдрост и в своята сила, за да му служим. Ако прочетем навсякъде в Словото Божие, ние ще видим, че основната цел, с която Бог избира някого, е за да възвестяваме Неговата слава и Неговото величие. Той не ни избира само така да знаем нещо за Него, но ние да живеем такъв живот, че всеки, който ни вижда и с когото говорим, да разбере, че ние познаваме Създателя на Вселената и живеем и провъзгласяваме Неговата слава. И така аз искам да продължа, мили брати и сестри, това, което е свързано с името слуга. Няма да ви повтарям тези, за които говорихме миналия път. Искам да премина на някои други личности, които... Особено на личността, която всеки един от нас познава. Някой ще каже, ама как, откъде е познава, от кого и как познавам. Най-познатата личност от малките деца до големите и особено тия, които познават Божието сърце, е името на сладкият Израилев псалмопевец. На Давид.
Няма човек, който да не се е възхищавал и който да не се е молил с молитвите на Давид. Няма такъв човек, ако истински е духовен. Ако си е религиозен, нищо няма да му направят псалмите. Просто ще каже, ей, много хубаво го е написал. Не. Истинското докосващо действие на Святия Дух чрез устата на Давид е нещо невероятно. Невероятно. Ние и до сега не може да си обясним и няма да може да си обясним, докато не сме горе в небето. Мили брати и сестри, когато Бог говори за Давид, ще взема някои стихове от 89-ият псалом. От 89-ия псалом ще взема някои стихове, за да разгледаме тази истина. А именно, той казва така: намерих слугата си Давид и със святото си миро го помазах. Къде го намери този слуга? Не го намери в царския дворец. Той го намери на полето. Той го намери след овцете. Той го намери, когато той изпълняваше съвършенно дългът си на пастир, на малкото стадо. Той го намери там, където той се жертваше, за да спаси агънцата си или овцете си от устата на лъва и на мечката. Намери го там да вика към Бога за спасението на тези невинни животни. Той отиваше срещу тях в името на Създателът на тези животни. Но той не го намери само в изпълнение на дълговете си, на това, което трябва да прави. Той го намери в нощната тишина, когато гледаше нагоре към звездите и преживяваше невероятното удоволствие да напише 19-тия псалом. Небесата разказват славата Божия и просторът възвестява делото на ръцете му. Той го намери в една непрекъсната жажда за познаване и за общение с Бога. Така че когато Бог видя, че този човек го търси не по буквата на закона. Буквата на закона определяше много неща и той лесно се справяше с тях. Обаче, в него имаше копнеж желание да придобие славата Божия в своя живот, не за пред хората. Там на полето нямаше хора. Той живееше с Бога насаме и искаше славата Божия да бъде при него. И затова Бог му казва: аз ще ти покажа пътя. Кой е той? Търси лицето ми. Забрави за закона, ти вече си го изпълнил. Ти се старал. Обаче нещото, което ни ти достига, е да търсиш лицето ми. И тогава, когато той чу тези думи: търсете лицето ми, моментално отговори, моментално той не мислеше, той не очакваше, че Бог ще иска личен живот с него. И че иска да бъде толкова близко до човека. И той моментално отговори: лицето ти ще търсе, Господи, да не скриеш от мене лицето си. От тук започна живота на този слуга, който търсеше Бога, искаше не да му служи със собствени знания, а да му служи с истинското общение с Бога. И знаете ли по-нататък как продължи Бог с него? Той продължи с
нещо, което е абсолютно за всеки един от нас. И ако някой не го търси с цялото си сърце, той няма да чуе тези думи, които сега ще ви кажа. Кои са те? Бог му каза, след като видя, че той търси лицето му и иска да му угоди с цялото си сърце, Бог му каза: аз ще те вразумя и ще те науча пътя, по който трябва да ходиш. Ще те съветвам, като върху тебе ще бъде окото ми. Мили брати и сестри, това не е работа само за Давид. Това е работа за всеки новороден. Това е живота на всеки новороден християнин. Това е обещанието на Бог Отец. Не да не оставяме, ти си повярвам, живей си животеца. Не. Бог желая всеки да вразуми. Всеки, и най-чудното е, върху тебе ще бъде окото ми. Тоест, няма да ти оставя една стъпка да направиш, без да не те пази и без да не те вразумя на къде отиваш и какво правиш и така нататък. И така, когато Бог видя, че Давид с цялото си сърце го следва, след това той каза нещо още по-величествено. Кое е то? Направил съм завет с избрания си. Заклел съм се на слугата си Давида. Мили брате и сестри, Бог никога не свършва до някакви половинчати работи. Той не свършва само с днескашния ден. Той вижда бъдещето ни и той казва: аз искам твоето бъдеще да бъде по моята воля. И затова аз се заклевам, правя завет с тебе. И тези вътрешни завети са най-сладките неща. Когато ти интимно търсиш Исуса, ти ще имаш обещания от Бога. И никой няма да ги знае. Ти ще бъдеш в такава интимна връзка, за която Бог казва: направил съм завет с избраният си. Тоест, аз съм обещал нещо, което не мога да го дам на другите. Думата завет значи лично, което е излязло от сърцето на Бога. И дори той казва думата не само завет, ами заклел съм се. Тоест, това, което е най-силното в характера на Бога. Това той го направи само с няколко човека. Мили брати и сестри, да те избере Бог, да му бъдеш слуга, това означава да имаш всичката привилегия на всичките благословения, които Бог иска да ти даде. Това не е просто така ходене на църква и правене на добри дела. Тук става въпрос слуга, слуга, слуга. Най-голямата близост между Бога и човека е общението на слуга с Господар. Защо? Защото слугата трябва всяка сутрин да се явява пред лицето на своя Господар, да общуват, да разискват нещата и след това слугата с радост да тръгне да върши волята на Бога. Това е, мили брати и сестри, от опитността на Давид. Това са вънкашните неща, които Бог предлага на всеки един от нас. Обаче имаше нещо, което надвишава. И това става със всеки, който дръзне да бъде слуга на Бога. Всеки, който дръзне да стане слуга на Бога, най-напред ще започне с вънкашните послушания. Тоест да изпълнява откритата воля Божия. Обаче Бог никога не стига до там.
Бог иска винаги да му открие сърцето си, не само волята си. Запомнете го това нещо. Истинският Бог не ни търси само като слуги, които да правим това и това и да бъдем съвършени в това, което сме изпълнили. Това е доброто, но то не е достатъчно. Бог винаги иска да ни разкрие сърцето си. Да бъдем това, което никой не познава и на никой не е открил. Давид беше слуга, на когото Бог откриваше сърцето си. Чуйте, мили брати и сестри, никой не може да напише 22-я псалом. Нещата, които Бог му разкри. Връзката на живия Христос в сърцето на Давид. Вижте, той казва думите: а аз съм червей, а не човек, укоряват от човеците и презиран от людите. Това, което преживяваше Исус. Всички, които ме гледат, подиграват ми се, свиват устните си, клатят глава и казват: той си упова на Господа, нека го избави. Нека го избави, понеже има благоволение в него. И след това той казва така: много телци ме обиколиха, силни васански бикови ме обкръжиха, отвориха срещу мене устата си, като кръвожаден и ревящ лъв. Разлях се като вода и разглобиха се всичките ми кости. Сърцето ми стана като восък, разтопен сред вътрешностите ми. И скоро ние ще говорим за разпятието. Точно това преживя Давид. Давид преживяваше това, което е състоянието на Исус по време на неговото разпятие. Силата ми изсъхна като черепка, езикът ми се прилепна за челюстите ми. Ти си ме свел в пръста на смъртта, защото кучета ме обиколиха, тълпа от злодейци ме обкръжи, прободоха ръцете ми и нозете ми. Мога да преброя всичките си кости. Разделиха си дрехите ми и за облеклото ми хвърлиха жреби. Няма никой друг, на който Бог да се е доверил, за да му разкрие сърцето си. И да преживее това, защото Давид, за да ги напише тези неща, той ги преживява с огромна болка. Той не ги цитира така, някой да му ги е написал и той да почне да ги цитира. Той преживява присъствието на Исуса. Преживява това, което Исус преживява по-късно. Затова, мили брати и сестри, нека никой да не си мисли, че думичката слуга е нещо, което можем и без него. Това е най-великото нещо, думата слуга на Бога. И колкото си поверен като слуга, толкова повече Бог ще ти разкрива сърцето си. Там няма такива отношения, каквито ние сме виждали между господари и слуги. Антагонистични. Не. Вие проследихте какво е отношението между Бог Отец и Давид. Това е отношението на Бога към всички слуги. И затова ви моля, не започвайте дена без да сложите в устата си: господарю мой. Не започвайте, търсете лицето му и имайте в себе си най-голямото блаженство, че сте слуги на Бога. Слуги на Бога. Не знае кой как е получил новорождението си. Не знае. И това е върху което искам да работя с всеки един от вас. Защото там е основата. Ако ти нямаш основата,
Всичко останало е само религия. Какво имам предвид? Нека се върнем към притчата за блудния син, която всеки един от нас знае до подробност. Но аз искам да спра вниманието само на един момент. Само на един момент. Казва се в притчата, че когато дойде на себе си, това е момента, в който Святия Дух докосва сърцето на човека и той почва да размишлява за своята греховност. И когато започне да размишлява за своята греховност, онова, което Святия Дух доведе този човек, е следното. Той каза, това бяха мислите на Святия Дух, и той се съгласи с тях и ги научи на Исус. Кои са те? Тате, съгреших против небето и пред тебе. Това е, което идва на първо място във всеки, който се кае. Защото новорождението е далече още. Ние сме в процеса на покаяние. Връщане обратно към Бога. И когато ти видиш себе си грешник, ти не се виждаш грешник пред очите на пастера или на някой друг. Ти виждаш цялата същност на Божието величие, пред когото си съгрешавал. Затова Святия Дух е написал тези думи. Съгреших против небето и против тебе, и пред тебе. Не съм достоен да се наричам твой син. Направи ме като един от слугите си. Мили братя и сестри, колко от вас са искали прошка с вътрешното намерение, не само Бог да ми избави от този грях, за да бъда по-спокоен, да не тревожа майка си и баща си, да не бъда такъв, който вреди на себе си и Господи освободи ме. Не. Истинският мотив на покаянието, с който ти ще постигнеш всичките благословения на Бога са, направи ме като един от слугите си. Ако ти само искаш прошка, за да избегнеш многото трудности в твоя живот, нищо няма да стане. Нищичко. Ти ще си останеш един обикновен човек, защото няма да познаеш любовта и славата на Бога. Мотивът на покаянието е направи ме като един от слугите си. Ако ти не си се покаял така, върни се обратно при кръста. Върни се обратно при кръста и кажи, Господи, аз съм мислил, че като се покая и съжалявам за греховете си, и съм взимал водно кръщение и всичко е окей. Не е окей, защото нямаш мотива на сърцето на Бога. Сърцето на Бога не е прошката само. Сърцето на Бога е цялостното благословение върху целият ти живот, но това не може да стане никога, ако ти не си в мотивът направи ме слуга свой. Ако това не е в сърцето ти и ако ти не се събуждаш с думите Господарю мой, Божиите благословения не могат да се излеят върху тебе, колкото и да се молиш. Каквото и да искаш, няма да стане. Докато ти не заемеш реалното състояние на сърцето ти, направи ме като един от слугите си. Мили братя и сестри, това е словото на Бога, не е моя измишльотина. Това е истинският покаян човек. Истинският покаян човек. И когато това е мотивът ни, тогава ще видим Бог Отец, който ни прегръща, целува, съблича ни дрехите, дава ни новите дрехи, дава ни пръстена, развеселява се всички, защото
Мили брати и сестри, нещо е станало. Някой е дошъл при Бога по правия път. А правия път е пътя на смирението. Не съм достоен. Направи ме като един от слугите си. И така, мили брати и сестри, ако ние погледнем в Римлянам 6 глава, 22 стих, ние намираме един от най-ясните стихове за нашето всекидневие и за нашето ходене с Бога. Римлянам 6 глава, 22 стих. Вие знаете, че основната мисъл на 6 глава е нашето разпятие с Христа. Не нашата вяра в Христа, а нашето разпятие заедно с Христа, така че апостолът да може да каже, защото който е умрял за греха, той е оправдан от исковите ми. И ако сме умрели с Христа, вярваме, че ще живеем с Него. Така че ние за какво умираме? Като знаем това, че нашето старо естество бе разпнато с Него, за да се унищожи тялото на греха, да ние да не робуваме на греха. Тоест, нашето покаяние минава през кръста, където ние разпъваме стария човек, изповядайки всеки грях, за да получим прощение за всеки грях. Няма обща изповед. Господи, прости ми всичко. Няма такова нещо. Исус умира за всеки грях. Няма общи грехове. Умира за всеки грях. И чуйте по-нататък какво каза. В последните стихове, предпоследния стих, 22 стих на 6 глава на Римляните казва: но сега, след правилния процес на покаяние, не с няколко думички и не с повтаряне след някой пастир. Няма такова нещо в Словото Божие. След като си бил на кръста, след като си се разпнал заедно с Христа, след като си умрял за греха веднъж завинаги, след като вече ти си нов човек, в който не царува грехът смъртното ти тяло, сега какво става? Как ще продължим по-нататък? Но сега, като се освободихте от греха, затова вие ще чуете как непрекъснато питам и ще продължавам да питам. Помниш ли дена и часа и мястото, където Бог ти прости всичките грехове? Или според думите, които сега ние чуваме, като се освободихте от греха. Това е реалност. Това не е теория. Това е най-важната истина в нашия християнски живот, без която нагоре не може да продължим. Момент, в който ти си получил пълна прошка за всичките си грехове и беззакония, когато си се освободил от греха и сега се радваш на свободата на Божията любов и на всичко, което навлиза в тебе от присъствието на Святия Дух, който ти доказва, че ти вече си простен грешник. И за тогава започва радостта на спасението. Тогава се радват всички. Тогава се хвали Бог. Тогава, ако Божието от думите на Исуса ние четем, че цялото небе се радва, когато един грешник се кае. Може ли цялото небе да се радва за тебе, уж, че се покайваш? Казвам думичката уж. Защото много хора се покайват, нямат никаква радост. Защо нямаш радост? Защото не е дошъл момента, в който ти да разбереш, че си простен от всичко и оправдан от всичко и сега вече си Божие дете, в което царува най-великата радост. Радостта на спасението.
Затова казвам, че първо трябва да разбереш дали си преживял този момент. Ако ти нямаш този момент, не се чуди, че нямаш успех в християнския си живот. Търси Бога при кръста. Тази шеста глава на Римляните трябва да стане основа на твоето покаяние. Умрял ли съм, разпънат ли съм с Христа, изповядал ли съм всеки грях и достигнал ли съм до момента, в който да съм освободен от греха? И второто нещо, което е истинската радост, истинския поглед към бъдещето, което и станахте слуги на Бога. Разбирате ли, мили братя сте, този повратен момент в живота на християнина е основата за всичко по-нататък. Ако ти си освободен от греха, ще бягаш ли от Исуса? Напротив, твоята благодарност е как да ти служа. Как да бъда твой слуга. И станахте слуги на Бога. Това е реалност. Това не е, мили брати и сестри, веричка. Вярвам си. Не. Не може реално да си простен грешник и след това да не станеш реално слуга на Бога. Защото цялото ти естество вика към Бога: Господи, как да те славя? И как да те служа, когато ти ми даваш вечен живот? Когато ти си ми простил всичките ми грехове? Така. Така че реалността на прошката, запомнете го това нещо, апостол Павел говори в този 22 стих. Като се освободихте от греха, не аз вярвам, че Той ми е простил, защото пише в Словото, повярвай в Господа Исуса Христа и ще се спасиш ти и дома. Не, там са различни ситуациите. Въпросът е този стих, 22. Освободен ли си от греха? Това е реалност, за която пише апостол Павел. И след това, моментално в мига, в който ти ставаш свободен, ти започваш да искаш да служиш на Христа. И затова той веднага казва, и станахте, не мъчихте се. В момента ти преживяваш най-великото нещо, срещата с Бога, в която Бог не ти казва, простих ти греховете, сега иди се мъчи как да живееш. Не. Ти моментално се радваш, че Той ти е приготвил живот със себе си, което ние наричим и слугуване на Бога. И станахте. Ние ставаме автоматически слуги на Бога, ако реално сме преживяли смъртта си заедно с Христа на кръста. И сме новородени. И сме реално освободени от греха. И тогава какво става? Имате за плод, значи ние ще видим реалността на нашето служение. Не фиктивни слуги. Не, така само в умът си. Не. Имате за плод, значи нашия живот ще произвежда плодове вътре в нас и вън от нас. Но най-важните са вътрешните. Имате за плод това, че отивате към святост. Нека не се лъжи. Колко от нас мислим колко съм свят? И дали съм свят? Някой не вярва, че Бог говори, но аз трябва да ви кажа, че имам това благоволение на Бога да ми говори и за добро, и за изобличение. Тази седмица, когато бях в молитва, Исус ме попита. Кажи ми, ти свят ли си? Мислите ли, че дяволът може да ти зададе такъв въпрос? Ти свят ли си? Той има желанието ние да потъваме в лицемерно християнство, без да обръщаме внимание на най-голямата същност на познаване на Бога. Неговата святост, която не се ражда от мисли, а се ражда от общение. Не само от общение,
а от лично живеене в нас. Аз нямам святост. Моята святост не идва от делата ми. Твоята святост не идва от делата ти. Но, когато ние станем слуги на Бога и всеки ден общуваме с Него, ние се преобразяваме в Неговият образ. Не можеш да виждаш Господара си всяка сутрин и ти да не си влюбен в Него и да не искаш, без да искаш да подражаваш на Него. Това е следствието на нашето слугуване на Бога. Ние отиваме към святост. Той е нашата святост. Ние нямаме святост. И какво става след това? След като отиваме към святост, на която краят е вечен живот. Мили брати, запомнете го. 6.22. Повтаряйте си го, запишете си го. Римлянам 6.22. Ако аз съм слуга на Бога, непременно светостта ще бъде нещо, което ще расте и расте и расте в мене. Старото човешко естество ще отпада. Аз ще приличам все повече на Христа. И тогава аз ще бъда уверен, че краят ми е вечен живот. Тоест, когато дойде краят ми, аз ще бъда готов за този вечен живот. И затова Давид, за който говорихме, мили брати и сестри, можа да напише 22-я псалом, който се чете в целия свят. В целия свят. Няма еврейско погребение, на което да не се чете 22-я псалом, като тяхен най-велик псалом в Словото на Бога. 22-я псалом. Няма да разказвам, вие проверете живота си. Една от най-добрите проверки, която може да си правите всяка седмица, е да прочитате за по-малко от минута 23-я псалом, който завършва с нещото, за което сега говорим. Наистина благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота ми и аз ще живея завинаги в дома Господен. Но кога ще дойде тази увереност? Тази увереност минава през опитностите. Кои са те? Помазал си с миро главата ми, чашата ми се прилива и така нататък. Няма да говоря повече. Ти имаш реалност на това, че си слуга на Бога и плодовете на това, че си слуга, непрекъснато очистват душата ти, ти ставаш все по-свят и по-свят и зато и за тебе всеки ден е очаквания ден да влезеш в славата Божия. Истинският слуга на Бога не бяга от смъртта. Не се плаши от нея. Не мисли, че краят му е дошъл. Не. Напротив, започва истинското. Това не е края. Това е началото на това, за което си живял. Ако си живял, разбира се. Като слуга на Бога. Защото всеки, който живее като слуга на Бога, той живее в дома на Господаря си. Той не живее в една колипка там някъде. Всеки, който служи на Бога, не живее в колипка и с скъсани дрехи да отива при Господаря си и да иска нещо. Не. Той живее в дома на Господаря си. И той няма грижа за нищо. Защото Господарят му го снабдява със всичко. Със всичко. Това е блаженството на слугата, за което може би по-късно ще говорим. Мили брати и сестри, нека се отрезвим. Нека се отрезвим в кой Бог вярваме. Какъв е нашият Бог? Как ние му служим? Много ви моля. Много ви моля, защото животът е миг.
Миг, миг. Никой не може да държи сърцето си и да казва: тупти, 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 аз имам още много години да живея. Тупти, искам да видя това, искам да видя онова, искам да видя та-та-та-та-та-та-та-та. Обаче Бог държи дъхът ни в Неговата ръка. Дърпа си ръката и всичко спира. Защо да не му служим на този Бог? Защо да не го любим? Защо да не отидем при Него и да му кажем: не съм достоен за нищо, направи ме като един от слугите си. Аз искам да ти служа със всичките си сили, със всичките си способности, със всичко, за да имам за плод оная святост, без която няма да видя лицето на Бога. Така, мили братя и сестри, нека Бог да ни благослови, нека да се помолим. Мили и святи баща, чудото е Твое. Чудото на нашето новорождение, чудото на нашето покаяние, откъдето започва този живот на слуга. Много Те моля, Господи, Ти търсиш слуги и на 14 години, и на 15 години, и на 16 години. Ние не знаем, Давид, кога за пръв път чу думите Ти: търси лицето ми. Но ние виждаме резултатите от Твоето присъствие в неговия живот. Затова Те моля, започни от най-малките, които искат да предадат живота си на Тебе и които искат да Ти бъдат слуги с цялото си сърце и всичката си душа. Благослови и най-възрастните. Благослови да няма нито един човек, който да не иска да слуша Твой глас и да не Ти служи с цялото си сърце и да расте от святост в святост. Молим това в името на Исуса Христа. Амин.